Здравейте хора, правих 3 клипа днес. 2, защото един го изтрих. Да, имам клипове, за да не снимам, защото не се играе. Козик ми! Фу! О май гаш! Какво да е вкусно? Да. Имаме набързо една битка. Две, може би, двойни. 2 на 2. Двама срещу двама. Първа арена. Що не ме пуша на 48? Ей! Господин! Ага, убива кастрона стрела. Не знам кога е това, защото другата някой път ще да изгрее. Ето там за лошото. Една голяма, една малка пика, тогава. Пази се. Защото спускам там да атакувам, се оправи тук. Скрито мои средства, спуска. Не удари. Пека срещу пека. Всъщност няма да е точно пека срещу пека, ами ще е така и така. Така пуснете пеката, що ние пуснахме двамата, да може да удрям. Като това е тъпа къде, ще го понеса. Пусница! Пусни се, не брат. Аз гледайте спасят тъпата пека. И ми казва... Удрей! Пази гърба! Ой, тъпанара, задишни се, че ви играете за гърба. Нямам да го обрадим листиха. Удари го самоли. Планът е голяма пека, всъщност малка пека е планът. Да заиграем тук, ще могат да ударят. И все пак благодаря. Тези и тези става чудесна комбинация за лятото. Неудобен уморен ден. Чудесно за едно прекрасно лято. Удря са единия, удря и другия и стават каша. Каша ви стават тук, бе. Тук напротив ще забърка в някаква спория. Добре, колко му виж, приятел. Защото тук не е добре работа. Атка, точно те си ми трябваха. Нека да ги спасиха. Голяма пека срещу голяма пека. Пека срещу. Не, няма смисъл да го гониш, това направо не го взима. Това не го бихме. Втора битка. Направо още една. Да играме ли, брат, още една? Играме. След малко ще почнем опасни глици в есенични. Макив мъчи взехме тея. Добра комбинация тези двамата. Не го трябва да пусна, благодаря. Аз пък ще удам. Ти пека и аз ще пусна. И готова е работа. Върни се. Удари. Атка. И двете кули наведнъж. Твоите симки.
Искаме голяма. Те заиграват. Айде. Това вече тук не те интересува да си взема. Удрай, айде, не се притесняй. Да видим какво ще направиш, като те пуснат пиката. Какво ще направи? Ми ще го видим. Ще има и залъвчено. Кога ще излезе чаленджа, не знам. Тук бе на 8 левел. Трябва да влизам. Нямам 8 седмица. Не съм 7 клас. Четвърти съм. Какво правим и тук? Да, главата е неизбежна. Не знам какви карти има. Усещам ги тъпа на какви карти има. Те ще се справят. Едрей, там е долу. Мале-леле! Мале-леле! Той ще живее в една комбинация. Мале. Ох, твоята седмица сега. Знаеш какво ще направя? Да, знаеш какво ще направи тази карта? Знаеш какво ще направи? Ще направи на пуфа за буков. Него то продължава да удря. Абе, тъпанари. Искам да се. Пускай. Да ги върни. Айде да ги върни. Удрай, бе. Ние на кола не сме го взели. Трябва да вземем поне една. Най-малко. Две най-много. Ограничава се. Ограничител, да, лет. Шоу. Почти не. Ай, върница. Ай, ще го преси. Човечето. Благодаря. Що ми няма вземе? Значи вземе втората. Ами, надо не вземе какво. Не надо да го две победи. Надо да го две победи, ако искам. Взеха ми, работа. Не страдам. Да. Ако ви харесало видеото, дайте палец нагоре, много се радвам. И съм щастлив, все пак, че имахме 5 арена. Тази карта я знам. Тази карта, сега ще ви обясня всички карти ги знам. Ето кой ще ги взема. То е нещо като еликсир. Да, еликсир. Та се взехме. А някакви огънчето. Левел първи. Левел първи. А втори, да. Той тук излизат и тези огънчета. Той е Fireball. Абе, пуска огнени топки. Студени мисля, че бях. Не, ето спуска стен. Май. Да. Този за 57 секунди пуска аромат, който убива. Огледалото е, примерно, ако пуснеш едно такова, те излизат две. Ако пуснеш едно такова, те излизат две. За голямата пика ще е супер, като ги използваме. Това е нещо като торнадо. Не е торнадо, но това е подобно. Прилича малко. От него изгледат скелетна армия. Да, това прави. Нещо по-интересно. Тук има нови карти, аз много искам да взема и да си бонус някоя карта, която не знам. Тук и те са якичко. Тук трети.
Други пак ги прави по 2. Аз ги знаем. И да, ако ви харесва клипа, дайте харесва на го, за жалост и харесайте клипа. Бай-бай!